изградили се рамките. Виждате ли? Това е било основа, изградили се. И те се работят на киликите. Тък, тък, тък. Сега, това е празна рамка. А, има и мед тук, ама не мога да го видите. Да. Нахвърлили са мед. Сега ще покажа пил. Стига, стига, стига. Чакай се. Спокойно. Дошли сме тук работа да вършим. Ти се вършиш работа, ние да фащаме бъде да... Ние можем да смъртам смъртта да издигнем. Дай питаме дали тако да направим някакси, дали пускат там. Вижте сега. Виж килийките как са. Виждаш ли? Това е пилото. Килийките запечатани. Виждате ли? Да, да, да. Това са малките. Какавитките са вътре и ще се излюпят след някой друг ден. Ето от тази страна. Ето така. Добре, а как познаваш от кое трябва да вземеш мето? Той вземаш ли мет или сега... Ето и както е отгоре, тук това му казват венец. Това е с мед. Като се излюпят малките, може да го центрофугираш. Ама обикновено трябва да са цели пити, за да отиде на центрофуга. Сега не се заслужава. По-хубаво да му го оставиш този венец за тях. Те зато и го и правят. Тук да са люпят, а пък тук да имат храна. Добре, до Тони, остави ги тези работи, за да тръгваме, защото все пак имаме и да... Добре, ай. Имаме път и трябва да ремонтираме. Добре, разбрах. Имаме половин час ремонт. Хубаво. Защото